Приятели на днешното видео как се прави един десерт, много вкусен. Трябва ви дъска, хляб, формички, каквито вие искате. Аз бирах звездичка и сърчице. Една ябълка, която е змита, една чиния, един нож и малко кисело млекце. Да разбъркам млекото, че така. Дай млеко. Вече, тъй като взимаме, като ви казах какви са материалите, взимаме хляба, взимаме формичката едната, натискаме то много силно, за да може това да излезе. После, ако има останало, моето го изрезате с нож. Добре, надявам се да имаш готов отговор в себе си и сега ще го разберем. Попитахме 100 човека. Назовете популярен Нежничко. Слагаме го в чиниката. Какъв си поляк, бе! Това при шофьорите върши идеална работа. Първото ни сърчице е ета. Взимаме звездичката. Правим пак. Само че с звездичка. Пак натиснаме и трябва много да внимаваме да не таковаме. Как си спустите? Ма не ти трябва. Трябва ти българския с чуждите думи. За нас ни трябва попитахме 100 човека. 3 фили хляб. Още 2 значи. Мисля, че ще дам грешен отговор, но това ми идва в главата, затова ще кажа кръг. Кръг, според мен не. Да, ти каза грешен отговор, ама кръг е такова, да не ти върви нещо такова беше. Такива дето не им върви. Кръг, точно, човек дето не му върви. Но, казана дума е казана дума. Обръщам се и виждам дали има на тъблото такова нещо. Другата звезда ни е готова. Едната звезда, едната сърце са ни готови. Взимаме остатъците. 53 точки. Ако успеете да ги вземете, видях къде проблема. То сега да там. Там има 47. Там има 53. Значи мога ги грабнете, да скочите напред с няколко точки. Малко. Ама сега ред. Това е важно. Сега въпроса, отговори, дали къде сте вие. Попитахме се човек. Абе, направо, взимаме едно крайче. Сколько наричаме глупав Абе, човек? да, взимаме едно крайче. Ахмак. Ахмак. Деско? Ахмак. Съвсемен. Серсени. Има. Ще разделим на две. Значи до сега, аз така ги разбирам нещата, имаме два ахмака и двама серсени. В този отбор. Сега няма да ти кажеш. Може да кажеш нещо различно. А може и някой от техните да измениш. Важно е да го има там. Попитахме 100 човека. Назовете популярен турцизъм, с който наричаме глупав човек. Серсемен. Серсени. Да видим. Има или няма. Сега. Малко трудно ще се получи. Това. Както казах и на Вики, лесен въпрос, а пък трудно бъде на отговорите. Да видим кои са тези на растиките. На трета позиция Ахмак. Някой каза Ахмак, ама не знам кой. Да, има и Веско, двамата даже. Така, двамата Ахмака го казаха, така. И на втора позиция Балама.
Бакали. Казва, трети рунд. Примерно Куда що? Кери. И до Другата различка. И последната сърчице. Нали? търси. Стане? Къде са ли? Точките се отброяват. Няма. Попитахме 100 човека. Назовете нещо, което пропускате сутрин, ако закъснявате за работа. Може и по-лежерно не Да, бъдете, бе. това не се съзнание, не е нищо. Ми разбира се, до 7 часа по-големи. Слушате ги. Да закуся. Не закусваш. Аз като те гледам ти да не скъсяш зарата, пак не закусваш. Аз цяла среща И излиш и скопиш. другото ни сърчице. Добре, пропускаш да закусваш. Така. Добре. Такова ми. Явно хората, които се Обръщам се ляво. стабилни как слушате, се знае да го правят. Добри! Слушате! Пропускаш да се гневиш. Да видим. Нещо! Назовете нещо, което пропускате сутрин, ако скъснявате за работа. Та ти питат тебе. Мен не ме пита. Да. Току-що днес си Играете ли ти? Първо, че се скъснява за Да. работа и второ, че не си гнеси. Айде. На по-подишка не мога да разбера. Сега Накратко гост. Накратко гост. обръщаме се ляво. Я вижте ли това? И ще чаfi. Нещо, което Вече ги намазах. Сега. Ето така се получи. Това беше. Довиждане от мен. Чао!